Иван Кръличен, от град Видин, на 28 години, висок ръст, очи черни, и избягал от Ярбекирската твърдина, където е бил на вечно заточение за участие в комитетските работи през 1868 година. И сега се намира отново в пределите на царството. Къде е този комитет? Някой някъде вдигне глава. Подаш! Ау, здраве! Я ще татулата! Ще да поръщете. Стига де, че ще ви грабнат турците. Мале, стига си плашила децата с тия турци. Неща да им оживее страх на сърцето. Така знам аз. И нази са турци заплашвали. Ще умра с отворени очи, дето го рекли. Да ни мали да дойде дядо Иван, да ни избави. Трябва да се отървем от тия варвари. Василе, ти по-голям жалък хлопни! И хайде, прибирай си. Бързо, бързо! Пожал. Аз съм син на дяда Маноля Кръличет от Видин. Иванчо, ти ли си бе? И ти не беше ли заточен в Диарбекир? Бях. По тебе ли гърмя? Гонят ме. Аз капой, че обажи! Юсуф ага. Бягай, скрин се там! Заповядай, Юсуф ага. Какво има? Тук не е ли влизал някой? Никой не е влизал, Юсуф ага. Пандурите видели непознат човек да зяпа по портите. Кайрсъзи нещо напоследък за чистихата.
Хванете го пътя! Не отваряш, Пидивинг. Заспали бях, няко. И не си ли сам? Детето спи там. Ерминджи. Я иди купи 100 драм ракия. Бих ли ван агас, сега е сред нощ и всички кръчми в града са затворени. Иди, иди. Приятелството тъй се завързва. Ти познаваш и миксис Пихливан, нали? Агалар, смилете се. Не ми зачерните лицето. Айде, айде. Много дрънкаш. Припийте ме! Не оставям четото си само. Яур, ти на турчи и хатърът ти кързиш. Стопал Газан. Изхвърли това куче вън, да не мърси ножа си. Мили му са това! Няма ли да смърси? Да си жив, цинко.
Ние убихме двама. А такива зверове са хиляди. Оставай, синко, ама. Ти кой си? Българин съм, дядо. То не видя ли аз? Ти си народен човек. Има ли нещо да се преоблика? Ела, ще отидем в манастира при дякона Викентия. По-допред да зароем тия кучета. Добро утро, докторе. А, Вигенти, може ли? Какво е? Тичи, брате, аз идва след теб. Диво да студена, до днеска сме били Баваклию вчери, от днеска ще станем два верни юнаци. Ай, Кошо! А, докторе! Време! До вечера у мене. От утре ще станем два верни Това, тук жълтото качо е Франца, а това моравото е ингелешко. А Русия къде? А това е Австрия, това е Шпаньолско. Русия къде? А пък това тук е Данемарк. За Русия питат хората, бай Мичо, за Русия. А покажи име ти, учителке. Ето. И още нататък. Това е. Страшна работа. Велика сила. Голяма държава. Велика. Велика, я? Велика. Идам. Може да почвате. Пеят няма да дойде. Кой желая да изпитва? Ще излезе? Райно, излез. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ми се тя дарува, като неотменимо съизволение към нашия верноподан народ. На чия писменост се четат днес църковните книги и от кого се тя създаде? Доста небрежно е преподавано. Иди си. Да излезе друга. Анки.
Отговори ти на въпроса. Щом не можеш да отговориш на този въпрос, ще ти задам друг. Кои фатални причини вкараха в безотлагателна битка българския цар Крум? С кой владетел и поради какви закони изискваше всеобщо почет? Господине! Нямам чест да ви знае, но вашите неясни въпроси биха затруднили и възрастните дори. Госпожице, позволявате? Кажи ми, Анке, по какво се е прославил цар Крум? Той разби пълчищата на гръцкия император Никифор. Той създаде закони против кражбата, пиянството и шпионите. Много, браво! Коя иска да излезе? Райно, я излезе. Кажи ми, кой изнамери българската азбука? Нашето... А, бе, Райно, кой го написа? Дай, тайко, съм свети Кирил и Методи. Мой е милостта. Огнянов. Огнянов ли каш? Повече Огнянов, бай Марко, учител. Учител? Такъв човек ни трябва. Нека ми разкъм да изпита и бай Мичевата сърка. А, и без тук. Кажи ми, Съпке, кой освободи българите от гръцко робство? От гръцко робство освободи българите цар Асен! Дай, дай, цар Асен! Цар Асен! А от турско ще ни избави Русия! О! Господин, тук се пръскат революционни идеи против държавата на Негово Величество Султана. Аз излазам. Благодаря ви. За мене и за моите девойчета. Госпожице, аз съм бил учител и влязох в положението. Поздравявам ви за успеха на ученичките. Ягнешки. 9 ярешки и 3 овчи. 17 кожи, агнешки, по 3 гроша. 9 кожи, ярешки, по 4 гроша. 3 овчи кожи, по 5 гроша. Всичко 102 гроша. От стария борч останаха 225 гроша. Майка. Лифа по пора на грош на ден. 67 гроша.
остава да даваш още 190 гроша. Ама нали бяхме рекли чорбачи за борча? На есен да остане. Сега искат нови данъци, пари трябва. Селото не ограбя. Кевдите на децата взима. И котите ограбиха. Тая, потискат ви турците. Добрувате ви под санката на султана. Добрувате. Ама сте мързели ви. Хайде. Ама чорбачи, дума да няма. Никакви пари. И сетте, да си знаете, както сме се условили, берекета е за мене. И ангария по една неделя ще ми работи. Заедно с цялата си челят. Хайде. Че кому по-напред? На бей или на тебе ли? Много приказки неща. Хайде. Ама... Остави тате. Изедник. Ти си виновна. Твоя храненица е. Нали вие главихте за учител? Ама и на тебе. Защо ти трябваше да я прибираш тогава? Ти знаеш, не можеш иначе. Като обесиха оня хайдутин, баща и тръгнаха приказките за батя Родана. Калугерка да стара. Стига и стояла послушница. Сега всичко на нашите глави ще се струпа. Е, какво стана? Ами... Ами, децата пяха, после се събраха училищните настоятели, без тебе, бай Михалаки, и главих Огнянов за учител. Кой е този Огнянов, бечанам? Турски шпионин трябва да е. Ослав! Такъв чепканин не може да бъде царски човек. Дай, дай, не може. Да бяхте видели Мичо. Събрал ги около картата Русия да им показва. Ще има да чака. Заповядай, Дяло. И не му ще му дам аз една Русия. И той не е в ръцете. Не плати ли? Фалименто! Дай, дай! Фалименто! Като просто ще тръгне. Добър ден. Викали сте ме. Свобода, а? Отговаряй! Какво съм направила? Господи Боже, какво е направила? Чувате ли какво говоря? Подпали ни чергата! Предбея как ще отговаряме сега, а? Страшно! Страшно! Русия ще ни освобождава! От кого? Е, тате, че тя съпка Мичева да каза за Русия! А че вери, хайдушки приказки в моите къща неща! А кой ги е учил? Та! Живи да не изгонят! Лошо! Лошо! Какво лошо? Аз съм ги учила да бъдат само добри българи. Добри? Като баща ти! Хайдуци! За баща ми да не говорите! Радо! Ще те изгоня от метоха! Аз и сама ще си отида. Показа си рогата. А ти, киряк? Ти трябва и стънко да разбереш, кой е този Огнянов. Работата трябва да започне веднага. Решенията се вземат общо и се изпълняват след одобрението на революционния център. Тайната е свята. Никой не споменава ничи имена. Ако попадне на предателство, губи само себе си.
Приближете се, братя. И повтаряйте след мене. Заклевам се в устава на Българския революционен централен комитет. Заклевам се в устава на Българския революционен централен комитет. И в това смъртоносно оръжие, единствено упование на поробения народ, че ще отдам силите си, кръвта си и живота си за България. На борбата за нейното освобождение. И че ще изпълнявам свято всички нареждания на комитета. И ще бъда до смърт верен на отечеството си. И ще бъда до смърт верен на отечеството си. Да се срещнем. Много ти здраве от цело село. Уу, са направили децата, брат. Но сигурно не са ти казали да викаш колкото ти глас държи за какво си дошъл. Сине. Тия работи се вършат тайно. Никой да не разбере, никой да не знае. А ти цяло село. Бре, майка му стара, каква е свърших? Сега разбираш, нали? Ще се доверявате само на изпитани хора. Ще внимавате за турски уши. Който се е посветил на народното дело, трябва да се отваря очите на четири. Даскале! Аз тако... Наш човек си, Жумарине, ще се опознаете. Другата неделя ще дойде да основем комитет. И внимавайте! Само изпитани хора. Ти бъди рад, Даскале. Ще ти запомня аз приказката. Е, ти си Марине, колко пушки имате вече? Десетина. Малко. А твоите въглища? Няма. Бедни са. Ще им дадем от тук 3-4 пушки. Но и вашият комитет трябва да им помогне. Като дойда по Заговезде в Берего, да няма човек без пушка. А бето до тогава... Бай Стояне, дай му 4 от Карловски.
Върви ме за бекерата. Вай, папас! Какво има? Мишката в клопката. Е, казах ли ти аз за дъскала? Манастирската воденица се е срещал с комити. Раздавали са пушки. Твой хун се ръжи. Даскал Огнянов е Иван Кралича. Пък тогас, майко, прощавай. Ти ли бе не ме забравяй. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина. Но стига ми тая награда, да каже нявга народа. Умря си, Румаха, за правда. За правда и за свобода. Добро утро. Хайде, деца, наредете се на двора за църква. Докато ви чакахме, казах им нещо. Вие ли го съчинихте? Не. Един млад поет, Христо Ботев. Хубаво. И страшно. А не се ли боите? А нема вие не бихте дали своя живот за свободата на родината? Докторе, по пулса тя познава майни си веся. Устриши ти те, бай Колцо. Бягай в църквата, Огнянов е там при тронъка. Ти знаеш. Кажи му, всичко е открито. За птията пазят вън. Спасявай се. Тичам, докторе. Нинко, Нинко. Ала,
Бай утре те извикай даскал Огнянов. Кажи му, че го вика един човек. Ама по-скоро, айде, бързи! Усмление, усъмление, грехов и прегрешени наших у Господа проси. Ай, чакай, момче, чи ли си, бе? Помогнете, умирам! Даскал Огнянов, Вардина. Thank you.
Цвята из гората, а оная там до вратата с хурката, с червените посипълничката, е стайка Чонина. Той Иван боли мечката нещо. Петре, погрежи се закон. Трябва да тръгна за Клисур. Дума да не става. В тая фортуна ли, майка му стара? Не те пуща. Викат ме, Иване. Тогава и аз ще дойда с теб. Не, аз ще го изпратя. Ти си гледай тлаката, Петре. Това е моя работа. Защо пък само твоя? Е, ти какво? Ти си уморен. Тръгвай, Петре. А, другото писмо? Предаде ли? Ей, даскале! Тръкна като и го дадох. Ето, Армаган ти праща. Попита, разпитва, а аз си разправих как съм ти налагал крака с овчи кожи. Пак та отворила и такива очи. Помня добрината ти, Иване. А, кома аз спечелих от твоето гостуване, даскале. Отвори ми очите ти на мене. Сега друго яче виждам. Ех, майка му стара, да имах булка, че да те заведа от дома, да се разшета, да ни нагости. Нямаше да е лошо, ама... Че защо не си вземиш? Па знам ли, харесал съм си аз една и тама ми е лика прелика, ама... Стайка Чонина, нали? Откъде знаеш? Знам аз. Абе, и тя ме харесва, ама... Що ми тя те харесва? Какво още чакаш? Хай. Срам ме е да й го кажа, бе, даскале. Хайде да се. Иване. Утре заран ще дойдат хора от Войняго. Ще почнат да правят фишеци. По 300 фишека на пушка. И да се обучават стрелба. Да знаят, докато извоюваме същинската свобода, дълго ще се води борбата. Та да се готвят. Това ще им кажеш от мое име. Айде с Богом. С Богом, даскал.
Тайке. Аз... такова... Не мой. Друга сватба готвима той. Ей, Горане, то едното не пречи на другото, бе. Хайде, момчета! Хайде на блага ракия! Прати девойките. Да дойде да ни почерпат ракия. Отидоха си, Аго. Което момиче да ни служи тогава? Ама то... И повече приказки неща. Паница. Две-три пилета да опържи. Яйца да забърка. Пилав. И са баяли за път. Богача, кокошка и тутун. Айде! Чакай. Каква е тая кама? Някой от момчетата е забравил. Какво пише на нея? Това са лузи. Георг, да не мислиш да слабка съм с едно око. Мухтар. Ела тука. Прочети това. Четири ще ти бъркнах ножа в гърлото. Петър Овчаров. Чобан Петре. А от другата? Хал, миле, чети! Свобода или смърт? Ти свобода? Къде е той чобан Петре? Петра го няма. Казвай, куче! Няма го Юсуфага! Казвай! Ей, сега ще ти спия кръвчетата! Казвай! Няма го! Още са там. Кой ще ме спре да отмъстя за баща си? Петре! Тай! Тя с бързане не става. Това не е само твоя работа. Как да не е? Тай! Това е работа на комитета. Ех, и ти, поревечка! Намери време да се жениш! Таман, когато работа да се върши. Ти, Спирдонче, да прощаваш. Вие да не мислите, че ще ви остава сами. Всички ще вървим. Хайде! Чакай! Не в село. Най-напред ще разберем път. Ще ги извардим. И ще ги дочакаме да се приближат до нас. И умната. Никой да не чуе. Никой да не разбере.
повече от братки. Получи ли известието? Утре заедно всички ще са у Соколов. Колко си се променила? Не ме оставяй тук, Бойчо. Живееш ли, мреш ли? Искам да бъда при тебе. Ще дойдеш ли при Сура? Готова съм да ида навсякъде. Добре. Утре заминавам. Като се върна, ще пратя човек да те вземе. Ох, как ще чакам този ден. Радо, борбата е близка. Аз отивам срещу смъртта. Искам да ти дам моето име. От сега нататък ти си моя съпруга. Пред хората и пред моята съвест. Бойчо, скъпи! Нямам пръстен да ти дам. Ни златен, ни железен. Да бих имал злато, то ще е за оръжие. Желязото, що носе, то е за враговете. На тебе давам сърцето си. Бойчо, ти ми даваш всичко. Жълтиците си отец и роден. Ще вземеш от тях 150 лири. А той няма да даде. Казах, ще ги вземеш. Кражба? Да, кражба. За народното дело. А сега? На главния въпрос. Свиква се народно събрание. Вич, най-сетне, слава Богу. Русия бе, братко, няма ли да разпери криле над нас? Цяла Европа ще ни помогне. Напротив, европейските правителства не само няма да ни помогнат, но ще подкрепят Отоманската империя. Право е. Те имат интерес да държат поробени балканските народи. Ръка ще ни подаде само братския руски народ. Така е, Кандов, прочети им писмото от Одеса. Пока университет закрит. Вълнение продължават се. А, ето. Народ кричал. Народът викаше. Да помогнем на братята българи. Друзья, уверени, че... Виждате, братя! Народно движение в Русия. То ще принуди цари правителство да се намесят. Помощ ще получим. Но ние трябва да започнем сами. Кой ще бъде ваш представител в събранието? Предлагам Соколов. Соколов. Съгласните за Соколов да си вдигнат ръката.
Егия! Даскале, тие. Книги на кого да ги нам? На Волов. Нищо, нищо. Да. А, докторе. Здравейте. Гледай бе, брат. Гледай как вразумител. Как простичко и чистичко пишат братята селени. Колко пушчици си имат, колко барутец, храна. Какви хора, Даволов. Как да не отиваш да мреш за такъв народ? А, брате? Тримата са апостолите по нашите краища. Ага, Бенковски. Многострадални братя! Дойде решителният час! Ние се събрахме тук, за да грабнем оръжието. Да извоюваме свободата си и да направим наша българска чиста и свята република. Пет века тая земя е оросявана от невинна българска кръв, проливана от нашите поробители турците и от техните ортаци, българските чурбаджи. Сега ние ще пролеем тяхната кръв, кръвта на тираните, за да извоюваме нашата скъпа свобода. Братя, който е за свободата, да си извади оръжието. Братя, предлагам всички апостоли и представители да дадем клетва, че ще бъдем верни на своя народ и на своето отечество. Попгруев. Заклевам се в името на българския народ. Заклевам се в името на българския народ. И неговата свобода, и неговата свобода, и в това смъртоносно оръжие, и в това смъртоносно оръжие, че ще дам живота си, че ще дам живота си, във вярна служба на отечеството си, във вярна служба на отечеството си. Братя, от името на Централния революционен комитет и в споразумение с апостолите от другите революционни окръзи предлагаме народното въоръжено въстание да се вдигне на 1 май! Лично е присъствал на събранието по борище.
Значи, 1 май, а? Да, да, 1 май. А сега още един последен въпрос. Какво мислите да предприемете, ако все пак метежът избухне? Тогава ще направим тъй, че раята никога да не помисли да се вдигне против султана. Олайт. Значи, полицейски мерки. По-добре да загинат 100 000 българи, отколкото да се промени положението тук. Мога да ви уверя, че правителството на нейно величество ще погледне благосклонно на всякакви ваши полицейски мерки за умиротворяването на страната. Всякакви. А европейските държави? Това оставете на нас. Таймс ще се погрижи за общественото мнение. Като удрете тук, вие удрете върху нашия общ, вековен враг. Русия. Goodbye. Овчици имаш ли си? Овчици убея. Лани по Рамазан заклахи ношили и още не съм го отработил. Абе, то за нашите чурбаджи и за вашите бееве. Такива като нас да са живи и здрави. А то инак. О, Чичо Мариле! Върви ли майка му стара, върви ли? Върви. Притрябвал му е на някому моя кюмюр сега. Васели? Не. Наглеждай кюмюреца тука, аз я да подзяпам малко мечка. Всичко 17. Викенти? А. Сега и на тебе, Чичо Мари. Нашата задача е да завардим Златишкия проход. Да се съединим с Бяла черква и да освободим Стремската долина. Трите клисурски чети се разполагат така. Първа чета заема прекия път. Втора чета Злидол. Трета Хумник.
а селските чети. Ам го това място, даскале. Дерето завива и е близо. Може с бердана майка му стара. Ама тук, тук да бяваме турили още два топа. Качалите от тук ще напънат. Запият! Идат! Обграждат къщата! Предателство. На оръжие, братя! Буревечките чушумари, измъкнете се отзад през градината и вдигайте селата. Бегом! И на камбаната. Бегом! Кандов, пикенти, вземете отворите. Стреляйте само на месо. Внимавай! Сволочи! Залп! Направили тайно събрание. Ще вдигат народа. Вай. Дойдохме да помогнем, бе ефенди. 500 години доброме под трона на него величество Султана. И дедите ни, и бащите ни, и по-добро няма да намерим, бе ефенди. Аферим. Знаем кои са главните бунтовници. Огнянов, Комита. Да. Кои други? Доктор Соколов, учителя Кандов и
и учителката Рада Госпожина. И Георка Комита. Е, ние няма да я бесим. Други? Тези са, бе, ефендим. И пари ще дадем, бе, ефендим. 200 лири за залавянето им, ефендим. 200 лири? 200 лири, бе, ефендим. Само за главата на Огнянов Комита 1000. Не са ли много, бе, ефендим? Не са, не са. И за другите ще трябва да дадете още 1000. Берем от града. Ще дадем, бе, ефендим. Ей сега, баш комитите ще бъдат тук вързани. Какво има, Рахманага? Московци! Кресура е пълна с московци. Разбиха ни. Само трима се отървахме. Идат! Слъж, черата! С очите си ги видяхме, бе, ефендим. Скълпаци на главите. Слъж! Никакви московци няма в Крисура! Това са крастави раи! Почнали са бунта! И ако пушка пукне в Бяла черква, ще я съсипе на прах и пепел! Върва вързаните вицата! Вървайте! И да ми доведете вързани всички комити! Да дойдат бяват! Теляните да извикат софтите молите и ходците! Да вдихнат всички осмели! Чабук! Чабук, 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 колете, избивайте! Аллах, Аллах! 500 години са ни рубували и пак ще ни рубуват! Да удари в кръв тая крастава рая! Велики Аллах и неговия пророк Мохамед! Църква не се вижда нищо.
че тоци няма никакво ще! Майка им стара! Готово! От Бяла черква няма никакво известие. Трябва да иде човек. Аз ще ида. Ти не знаеш езика, трябва да се мине през турски села. Никандов. Соколов не се е върнал още от Панагюрище. И Бяла черква чака мен. Ти си войвода и твоето място е тук. Право. Това не е твоя работа. Аз ще ида. Да, и твое не е. Петра Овчарова ще пратим. И езика знае, и турците познава. Глас народен, глас Божи. Викенти, викай, Петър. Продължават да се събират, но все още не тръгват насам. Жган. Тусумбей няма да тръгне без да събере всички атагани и чакмаци из турските села. И Петър Овчаров. Три пъти можеш да се върне до сега. Щом не се върна, значи загинали. Да нападнем ние първи, майка му стара. А, войвод? Те са 10 пъти повече от нас. Без белочерковци ние не трябва да нападаме. Не, Иване. Тук за нас е най-добре. Но белочерковци трябва да ударят в гръб. Сега ще я свърша тая работа вече. Не, Чичо Марин. Как ще минеш през лагера? Ще ида аз. Айде. Ще се предреша като болна кадуна. Кога да тръгнем? Веднага. Откъде идеш? Де е Огнянов комита? Там, където трябва да бъде. Куче! Колко бунтовници е събрал? А московци? Има ли? Има! Хиляди! Идат! С казаци! С хиляда чиничени топа! Ще ви стрелят! С земята барабар ще ви направят кучета! Ани! Come on!
те гарелите. Бийте ги така, че помните ли остали от тях по нашата земя.
добри, братя! Не трябва да оставим народа да загине! Напред! Братя! Аскер! Редовен турски аскер! Чакай! Майко Българио, не стигнаха силите ни сами да се избавим от душманите. Обграждане. Братя, ние разбихме ваши бузука, но срещу тая сган не можем сами. Не можем сами, братя. А ти какво? Да им се предадем ли, майка му стара? А? Не, Иване. Трябва да се съединим с другите възстанали окръзи. Ще се оттеглим в Балкана и ще се бием, докато се съединим. А зад нас е Русия. Аз от тука не мърдам. Вижте, клисура. Камък на камък не остана от нея. Аскера ще удари сега враз нас. От към клисура баше бузука ще ни нападне в гръб. Ние сме обкръжени. Мурмецка Чичо Марине, събирайте хората. Никъде не отива майка му стара. И аз от тука не мърдам. Аз съм ви командир. Заповядам. Носете знамето. Кандов, ти ще ги водиш. А ние с Соколов и група доброволци ще задържим Аскера. Къде ме пращаш, Даскаля? Остави ме. Ако е речено, и аз с теб тук да загина. Ние няма да загинем, Иване. Ние скоро ще се върнем и нашето знаме пак ще се развее. Нашето дело не може да загине.
Какво гледате? Искате и вас да разбият като Тусумбей? Действайте с артилерия! Здравейте, братя! Свобода на Европа! На въстанието не загина. Руските братя дойдоха и изгониха навеки от нашата земя поробителите. Освободиха народа. Слава павшим! Борбе за свободу Болгарии! Ура! Ура!